Това е остров Крит, най-големият гръцки остров и петият по размери в Средиземно море. Когато хората отиват на почивка на този остров, обикновено си представят как се излежават на плажа, разхождат се по красивия розов пясък, типичен за този остров, плуват в сините прозрачни води и се разхождат по дългите лагуни на острова. При нас нещата се случиха малко по-различно, но как започна всичко? Плановете ни се промениха много бързо. Бяхме планирали да ходим на палатки на Халкидики, но заради добро или лошо ни отказаха резервацията. Набързо запазихме 2 полета с Райан на отиване и с Уизер на връщане, за да можем да използваме възможно най-много дни. Сега трябваше да сме в нашата кола и по-скоро сме вкъщи, да стягаме багажа, някъде вечерта да тръгваме към Халкидики, но плановете малко се промениха. След като къмпинга се оказа, че пълен и ни отказаха, нямаше как да се настаним. Затова, що съм да настаним с маска? Не знам. Всъщност тогава веднага намерихме оптимален вариант. За Крит? Да. Без да се колебаем много и да го мислим, взехме и сега пътуваме към Крит. Тази синята точка ли сме ние? Къде е това? Я виж минаваш някой островчета. Адамандас. Ето и крайната дестинация. Крит. А жълтите точки са всичките места, които искаме да посетим там. Дано! Каснали в 10 часа вечерта на летището в Ханя, разбрахме, че Лучо, когато е правил резервацията, в бързината е объркал датата и всъщност нямаме резервирана кола. И така, дойдохме, вече сме в хотела, но само че не след така, ами с такси, тъй като сме объркали датата. Объркал съм датата и съм запазил не за днес 10:30 вечерта, а за утре 10:30. Обадихме за рентекара компанията, но разбира се, те нямаха коли, които ни дадат. И се наложи да използваме такси. Таксата е регламентирана 60 евро. Подготвени, че на островът има много туристи, пълно и шансът да си намериме кола е почти нулев и след поне 20 позълнявания на следващия ден, подготвяйки се за най-лошото, все пак намерихме вариант. Това е Йоргос. Йоргос Моторакис. Нашият верен спътник в следващите няколко дни. Да си признаем, за първи път караме скутер и беше доста притеснително, особено в началото. Но беше единствената ни невъзможност да обикаляме из плажовете, които си набелязахме и се радваме, че човек, от който го наемаме, разбра чак в последният момент, че ние нямаме опит, иначе най-вероятно нямаше да ни го и даде, но нямахме избор. Набързо направихме план и се отправихме към плаж номер 1 в списъка ни – Паласарна. Едва се държа на краката си. Пътуването до тук си беше преживяване. Направо накрая по средата на пътя, не знам, питах Лучо как се съгласили изобщо при условие, че мен колаката караме по тия западна е страх. Много яко. Малко изморително, но като за първи път кара на мотор. Беше... Гледах да не мръдна нещо, да не разваля баланса. Много яко. И сега вече стигнахме до първият плаж, който сме си избрали и това е Паласарна. Доста е голям. Плажът е широк и дълъг, водата тюркоазено синя и чиста. След първото ни пътуване с Йоргос и всичките стръмни завои, които преодоляхме за да стигнем до него, е истинско блаженство да се натопим в разклаждащата вода на морето. Въпреки че е изключително голям, плажът е много популярен. Има много бич барове с шезлонги, но въпреки това трябва да чакаш с ред с записване за място под сянката. Ние мятаме кърпите на брега и отиваме да се разхлаждаме във водата. Вечерта посетихме една таверна в подножието на планината Левка Ори. Готвят типични ястия, всичко се прави директно на огъня. И го препоръча. Човекът, с който сме отседнали, каза, че ходи тук от неговото семейство и готвят много вкусни традиционни манджи. И да го пробваме. Тук имат всяка вечер различно меню. И тук в менюто. И какво има? Вижда се, че е опушено самото гърненце. Любимата манджа на Лъчо. Мусака. Топла мусака.
Следващия ден отделяме за топ дестинацията на остров Крит. Лагуната Елафониси. Знаехме, че ще ни отнеме доста време да попътуваме до нея. Всъщност, островът е огромен. От единия му до другият край са над 400 км или близо над 4 часа. Нетипично за гръцки остров има почти магистрален път, по който може да се стигне значително бързо. Въпреки това, за да преминем до южната страна, трябваше да пресечем високите склонове на планините, а в далечината виждаме един от върховете – Ида, висок почти 2500 метра. Та за Елафониси. Пътя ни отне малко над час и 30 минути. Преминахме през красиви китни сълца и доста красив каньон. Какво има? Почивка. Не знаех, че пътя ще е по-труден от вчерашния, че минаваме през еднопосочен тунел със светофар. О, да, как подкаста така. Виж, късмета. Плажът е уреден, има гигантски паркинг, който може да си загубиш колата. В нашия случай мотора. Както и доста шезлонги. Раното ни пристигане си имаше своите плюсове. Намерих двойка шезлонги с чадър на самия бряг. Виждаме, че сянката му пада в лагуната и се възползваме първите няколко часа да прекараме легнали във водата. Когато слънцето се издигна по-високо, започна да се показва красивият розов пясък и на тази красота можехме да се киснем цял ден. Самият плаж се намира в защитена местност, която е оградена и на самите дюни има пясъчни лилии. И штурмуваме втория плаж деня, който се казва Китродасос. Китродасос. На 10 минутки от Елафониси. Тук е доста по-зле положението в паркове. Доста по-хубаво. Супер трудно разминаване тук с кола. Ето един плюс на скутърчето. Странно, между това в Google пише, че бил доста безлюден плаж. Да, страшно безлюден. Не мога да се преброят хилядите коли, които са. Интересното за този плаж или нещо, което ни накара да дойдем, са кедровите дръвчета, които са близко до брега и правят сянка. Ако нямаш чадър, може да се скриеш за тях. Другото, което също ни прави впечатление на острова е, че от всичките острови гръцки, които сме посещавали, този е най-сухия. Растителността е сведена до абсолютния минимум. Плажът е интересен, прилича малко на портокали, на халкидики. Водата е кристална, заради хубавия бял пясък, който е на нея. Има малко скали, камъни, така че хубаво да си саква обувки. Но и без тях ще се справиш. И става за шнорхелинг. Като цяло не е лош плаж, определено. Не е толкова претъпкан, колкото Елафониси, по-див определено. Мястото си е доста диво. Виждаме хора с палатки и опънати хамаци по кедровите дървета. Разклаждаме се и се подготвяме за пътя на обратно. Вечерта решаваме да прекараме в Ханя. Даваме почивка на Йоргос, днес доста го изморихме. Затова ще го оставим да си почива в хотела, а ние ще се натоварим на автобуса, за да отидем на разходка до Ханя. Автобусът е уреден, климатизиран, почти денонощен. В момента сме в автобуса. Градски транспорт на Ханя. Да, на първото центъра. Автобусът вече е пълен и затова минаваме в транзитни през явно се определя се пълни с много хора. Ханя е вторият по големина град на острова. Има много малки тесни улички и изключително красиво пристанище. Там човек може да прекара часове на пейките или в някои от заведенията по кея, наслаждаване на гледката. Крит е бил под венецианско владение почти 5 века и е приемствал доста от културата, архитектурата и храната, разбира се. Разхождайки се из тесните малки улички, сядаме в едно заведение с интересното име Туханя. По персонала си правим изводи, че е семейно ресторанче. Презентирай! Това са ми апетайзерите за тази вечер. Виното е типично крит. Апетайзери, предястията. Предястията. Това са ми предястията за тази вечер. Виното е типично за района, за Крит. Хлебчета с доматена салца, фета чиз и... Не, фета някакво местно сирене. Местно сирене, щом казваш. Това забравих както се казваш името му. Ще видим сега. Каперси. Каперси. И зехтин. Казва се дакос. Да, казва се дакос. А другото са вържени тиквички. Те са много хубави техните, защото са правят ги панирани и са доста хрупкави. Тиквички по-гръцки. Дали искаш да се капна нещо изпитано? Сурлаки.
Когато човек е гладен, не е хубаво да експериментира много. А Лъчо явно не е, защото ще експериментира с тяхна Типична манджа. манджа открит от ханя буреки. Да, казва се бурейки.